Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео. Този път пак ще е на Bedwars и няма да е на Egg, защото няма достатъчно хора, които да играят там. И по тази причина ще бъде на Bedwars, но ви обещавам, че следващия епизод в този сервер ще е на Egg. Но да оставим следващия епизод, да продължаваме напред с клипа. Така. Учил на педо. Да, хора. Абонирайте се за канала, споделете на приятели, напишете коментар, оставете лайк. Да. Ако трябва, паузирайте клипа тук и направете всичко. Времето е достатъчно. Някакъв мод почва влезли, за сега няма никой, така гледам. Добре, 4 са. Опа. Аха. Добре. Тая карта. Между другото, някой беше написал коментара за игране с феновете. Да, може. Да. Още го мислям, но да. Напишете, харесва ли ви Майнкрафт или искате на друга игра. Това също ми е интересно. Която е за компютър обаче. Да знаете. Защото с така още няма да снимам да игра за телефон. О. Опа. Той е отволва умре. Така. Опа, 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 опа. Тъй. Какво? С купре? Да. Това е като на 100% тъп. Да. Обнямаче. Ето, трапа актьорът ще го оставим. Нека се злост. Какво? Разбрал косатка. Нека се злост. Аз ще взела гласотборец с златица. Бук. Чакайте. Не разбрал коса. По. Червене горе. Така. Сега. Или че се заклишу вътре. Не знам. Да. Сега. Айде. Добре, коста тук е. Пис. Прекачвам се нагоре. Давайте. Червен. Да, червен. Червен беше.
Да, какво съм тук? Тъп. И другите, как не виждам? Ти? Не мога да разбера. Право. Да. Напишете ми вие, ако сте играли Bedwars, колко щупени легла имате. Аз уредил в една игра щупих две легла. Това бяха първите две легла. Първите легла, които чупих. Откакто играя. И да. И сега той беше да каже, че авка. И що не са падат такива играчи. Но не. Което ме радва. Дали. Тъй. Хоп, хоп. Ска. Пре. Диаманти. Между другото, напишете ми коя ви е най-любимата руда в Майнкрафт. И защо ви е най-любимата руда? На мен са ми най-любими диамантите, защото ми харесва ми цвета им, по-трудно се намират. Емерадите е още по-трудно, но да. Така, така. Не. Бре, как ще работи на 50 блока от там, където съм се построил аз, бе? Че не често. Как ще работиш ти някой на 50 блока от там, където се работи? Той е с хак. Просто нямам думи. С какви хора играе. Също с какви хакери играе. Е по правилната дума. Ска. Ска. Хоп, хоп, хоп. Добре. Ска. Ска пък стана също. Ска. Добре. Там се умря. И от нашия отбор сме трима. Аз взех Емералда на този, който... че, това е да синя. Как хвърля, защото... Така, лък, ябълки, две. И ми трябваше едно за меч. Дали застрели? Сега. Добре. Две. После стрели. О, ще ни жълто. Между другото, ние сме първите, на които са ни щупили леглото. Естествено. Естествено. Така. Че май някой идва не мога преценя. Оп. О, че няма знат, че ще на кога ще на ябълка. Тъй. Така. Фаерболва. Така. И другия жълчо и той умря. Естествено.
Сега събирам за Iron броня. Прече шушо. О, не. Така. Ха. Ще спа Fireball срещу мен. Той не мога да го използва като хората. Ха! Оп. Така. Сега сме най-тъпо защитени. Така, сега всеки ще идва тук да ръшка. Естествено. Чуй. Да купувам няколко стрели и чакам. Ако да дойде. Естествено. Защото аз ако се включа, ще ми дадат 5 човека и ще умра. Нали? Те малко по-малък шанс да умра. През според мен. Според вас. Не знам. Напишете в коментарите според вас кое е по-добре. Да седиш и да чакаш. Или направо да тръгнеш към средата, което сега справя. Не знам защо. Добре. Сега няма никой. Така, добре. Добре, сега един с Fireball да дойде и съм чал. Добре се движи. Оп. Така. Сега. Това най-вероятно ще дойде. Или пък не. Или пък някой друг ще дойде. Как ще дойде ли изобщо? Оп. Така. Сега. Моята база да остане тъй. Моя срак малко, защото някой може да ти. Така. Добре, че. Добре. Строя. Така, още един емералд и Diamond меч. Което ще върхът. Добре, така. И Diamond меч. Да. Първи беше сървър. Така. Напишете ми също и кой ви е вашия любим цвят. Опа. Този е сиро. Добре. Моите са два сиро и жълто. И съвпадат с тези в играта. Нали, в Bedwars. В този сервер. Така. Ето шоп.
Те. Или единият тръгва да педи, или другия оправи леглото. Аз поне ще такова леглото. Нали? Сега. Чик. Добре, мисля за да пробвам нещо, което се опробвал там, ама най-вероятно ще умре. Защото там да съм пробвал. Тъй. Сега. Чето долу за Емералд. Няма Емералд. Ети. Да сега той как не знае, че съм зад него. И ето и сега. Така. Дължих 2 Емералд. Вече откакто чуда за колкото чудах. Което е супер. Аз ще... То всъщност горе седле Емералд. И сега ще го разбера. Тъй. Оп, Емералд чудце. Сега колкото не да скоча пред всички. Така. Оп. 3 Емералд. Пре. С тия 3 Емералда. Не, че направя нещо голямо, ма. Да. О. 900. Майко. Майко, не. Еми, обрах се. Трябва да ги оставя в Ender Chest. 900. Колко е вас? Сузи. Добре. Да го гледам от хубава страна, че не бях с Емералд. Емералд. Вау. Да, хора. Напишете ми също, ако играете Bedwars, колко победи имате, колко изиграни игри имате, колко убийства, общо имате, нали, както може да видите от сравнение статистиката. И да. Оп, това е такова. Аз съм свикнал да знае. Да. Добре, тук е дошъл път тази карта. Играл съм. Ще да кажа, че не съм, ба съм играл всъщност. Ами... Също напишете коя ви е любимата карта. Чу не знам дали го казах. И този епизод няма да е чак толкова дълъг като миналия. Така че, да. Добре, сега. Червени и сини идват, което е... Добре. Хоп. Емералченце. Бяга. Оп. Успяхме. Как искаш да пречука с този Емералд? Да съжалявам, съотборът си, че го направих, но се наложи. Така. Пречка Емералд няма. Така, строим нагоре. Строим нагоре. Да. Няма много вълна пък сега.
Убил във въздух. Уби го в въздух. Май. Мисля, почти съм убеден, че го убих във въздух. Опс, и се махнали легото и дис. Защо е? Защо? Защо е на нас? Ти махат легото. Защо? Мога преценя. Аз ли игра сами или сами ти да племени? Мога преценя. Твърде трудно. Така. Сега. Чузи. Ето нещо. Добре, заостали сме вратата. Сега. Гледаме всички възможни изходи, откъде може да избягаме. Така, виждаме тия. Запушваме го. То значи. Така. Сега сме запушили всички възможни изходи. Така. Просто не знам дали ще успея да го направя така като аз искам. Нали сега. Слизаме долу, видим ли, че някой идва, а така бягаме горе, там скривалището. И ще очакваме да го знаем. Така. 4, 5, тъзъркъня стигне един фаербол. Чай се да видим някой идва ли. Добре. Така гледам се сега. Хе-хе. То са сега. Къде иде фаерболчето и са насра моето момче. Защо те, сигурно ли се? То се бъркачено. Да, да. Ей, права са. Дали се прави втори път. То обаче се няма втори. И тук е проблем. Обаче може ще дойде със сигурност. Или някой друг ще дойде. Скус... Там може червения. Пречи ще се купуваме още един фаербол и една златна ябълка. Ска. Ка. Дай го тук. Втори рунд. Готов ли сте? Пак умре. Честно, нищо много слабички. Добре, tu силя... добре. Че го връщам битката. Така. Добре, зелените, дали ще да скоро време. Червените не са виждал нищо. Много срамно. А не, ако става ще... аз се често да мога че. Така. Че го барканчираме така. Така. Готов си. Добре, това сега си мисля, че те ще успеем. Къде ще отиде? Своя страната така. С къде строи изобщо. Аз за да го лица вече.
Не учебах за сахар. Добре, тая игра вече ми ще интереса. Тази игра пише с 6. Поне според е така. Тази карта не съм играл. Не играл съм. Просто по много странен начин изглеждаш. Играл съм я. Аз мисля, че почти всички карти съм играл на Bedwars, ако не се лъжа. Поне на този сервер, на други сервери. Все още не съм ги почвал. Скоро мисля и тя да почна. И на друг сервер. Защото като съм 2-3 епизода, картите вече ще се повтарят. Няма да е интересно да никой. Поне според мен. Картата се повтаря. Така. Ето я учи как строи сега. Колко време? 5, 4, 3, 2. Но, сега нека трябва вече да има емералче. Пре. Сега строим нагоре. Оп. Пре. Тук искам да сложим още. Виж не. Тъй. Опет е зелен и това. Към нашата база и майче пада. Лък. Защо е? Ако бях станал там, реши да взем всичко. Добре, то се пази. Пак останахме без лъгва. Но според мен тя е по-епично. Нямаш лъгва. Поне според мен. И вече аз се върнам темпо, защото са... Хоп. Така... Не. Еми... Тая игра беше пред. Така... Yellow. Така... Така... Куба. Излязох твърде рано. Така... Така... Тъй. И... Какво? От... Играш на тази карта. Ще да кажа, че ще съм играл, съм. Така. Сега тук няма слязо, защото е по-лесно като горе от и тук е така. Че без да иска стана тъй. Хопа. Хоп. Така. Това е червеница. Не. Селените. Колко е хубаво те. О. Не, всеки са пъгъл. Ще да кажа колко е хубаво, тъй като си зад някой, той не знае просто, че си това. Добре. Сега. Правя съм пътя, имах 2 емералда и ги изгубих и двата.
заради вас. Добре, Ерик. Двама като скочат, с камени мечовете, и аз съм камена, ама с двама аз съм един. Айде. Ще идва той синя. О, още е леко. Супер. 21 злато. Че съм кух цена. Оп, така. Що не е никой е тръгва? Е, такова приклеща в ъгъла. Кой е сега по средата? Ела. Го убила. Така. What the fuck? Не. Го убила. Еми, да нас първи нищо така колото естествено. Естествено. Така. Как да го загравим сега? Скочили са нагоре. Бял. Бати кил. А то са оттъща. Май. Ja. No, dat is ook best. Dat is prima, die hebben zitten, maar dan. Prema купихме. 36 купува се броня, меч, ябълки 2 и вече се броня за лък. Пре. 14. Малко е, но пак ще свърши някаква работа. Така. Нещо често? Не. Тръгва сме. Някой е обрал. Така. Още едно злато. О, да си така леко. На нас червени ущупи. Ще да кажа, че са много червени. Така. Купуваме 2. Купуваме още една страна трябваше. Те. 24 стрели в Airbo, че мисля, че е предостатъчно. Сега вече. Оп. Agents. Добре. За да подарявам този меч на който иска. Често го оставяме. Още една златна ябълчица. Да имам. За всеки случай. И добре. Вече имаме половин стак стрели. Сега вече чакаме. Някой да дойде. Повече блоките ще ми трябва много са малко. Аз само ще използвам всичките горе. Колко? Добре. Значи сега. Купуваме такова. Станалото добре. Така, че 4 злато ще си ги паса. Така. Така. Това е средната точно. Така. Добре. Сега вече. Оф, някой дойде. Кой? А те губих. Добре. Оп, regeneration. Така.
Parece que дори някой дойде, стълб се, ще може лесно да слезе. Всъщност, чакайте малко. Тут крило струна, често ще се направи много добре. Я, че ще правя нещо. Колко? Тук няма да сложа. То смятате се случи. Кой има? Аха, добре. Чеко. Това е често. Not built here. Той иди къде ти лошца. Този авкъля. Да всички ви щупят легото. О, ес. Бе, шанс за победа. Дали това ще е победата? Спрете видеото до тук и напишете в коментарите дали ще има победа тази игра или не. 3-2-3 сме. Имаме шанс за победа. Ако не наръщат двата. Ако наръщат, живи здраве. Поне. То защо не ти протекшън едно уха? Добре, става дали отборен дали има такъв ефект? 2-2-3. Добре. Пресва за се. Дали има някакви такива ефекти? Не ефекти, ами енчанти. Regeneration 2. Regeneration 2. О, ръшват. Обединили са се. Много. Така. Те едва са чужи, ако стана. Нищо. Пре. Бе. Ако ме ще изпънч направо това ще виждал. Дойде е вода. Добре, че няма трудно да строят, най-вероятно. Добре. 1-2-3. Прерял сме 3 до 1 от нашите е АФК. Ще спечели левер. Ей, ти. Без да си върдал просто. Това на 3. Или всъщност това на 2. Червейци са до също бяха премахнат такъв цял отбор. То сме искали да щупи нашия път. Но нещо много не му се получава. Пре. Червейците обаче къде са? За сега ми голям шанс за победа. Опет 2-2 не излезе. Ако не ми се изляза, може да от ударите. Да накупим малко. 7. От 20. Чуйте да купим малко стрелички. Освен стрелички, едно TNT. 2 TNT. Не. 3 TNT. Стане забавно. Както аз мога ститите да стане по-забавничката. Evo na Černović publicita brojnicu
И у dia ако фармате брат ще е много лошо. Што правя да буду с фармпове за края да не обидим радост. Другия нашия къде е? Че не мога да го намеря. Ще роди се някъде строили. Ето ето. Да. Просто че до другия пря... Къде е другия брак, към другия остров? Опа, опа. Няма тръгвачи. Някой че да баварди от някъде. Тръгнали съм аут. Той фарми такова. Че диаманти. Поне да ги фарми. Аз вече имам 10 фармбола. Направо го ми посъди след друг, как ще умре. Поне един долар ще е добре. Той може да се би. Явно. Не знам. Ще разбера. Protection 2. Уха. Добре. Оп, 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 оп. Ха! Което ме на яйце трябва да е много тъп. Оба само да купи второ яйце. Преде. Чого да уча? И то ще роби. Той има джумп. Къде отиде? Че не можах да видя. Това и другия не можа да видя къде отиде. Много интересно. Много интересна игра. О, не. Добре. Още една игра. Какво? Само не пълен. Айде. Още една игра. Да идем се коста. Това дали някоя кратка са. Много жест. Добре. Тъй. 3, 2, 1. Някой по отбор. 4. Добре. Та карта... миналия път даже играх. Миналото видео. Ако ще спомня. Напишете ми колко от тези карти в това видео ги играх и в миналото видео. Не знам дали ще има някой, който познае. Със сигурност. Така че изгледайте и миналото видео, и това видео. Трябва да изгледате и двете видеа. И също да ми напишете колко кила имах в миналия епизод и колко кила имам този епизод. Това също ми е интересно. Дали някой следи. Ако не, може да изгледате миналия епизод и да напишете коментар на ето този. Това също е позволено. То не е позволено, ако някой вече го е написал, след една секунда и ви да го напишете. Искам всеки от вас да е честен. О, не. Не. Дойде след мене. Червен беше. Че тази тактика не използват. Да, червен беше. Да го подкоря, да направя. Хоп.
Така. Tu даже го направих хубаво. Добре. 3. Диаманта, един емералд. Не. Не. Добре. Какво? Как? Някой да ти има убилца? Че беше много лошо. Че си за хора криса. Добре, точка едва ли ако ще дойде. Така да гледам чрез водата. Аз ако съм, никога няма да ще пътя. Просто възможно, ще да кажа, че е възможно, но всъщност е възможно, но е много трудно. И без всяко е трудно. При което е... Опа, е целта. За да видя. Кой е този? Дет? Отбищи. Лък. Как се представих? Оля червената варди. Стой там, стой. Ти на мен не ми пречиш. Всекъде другото. Наш представ, давай, мога да разбера. Брат, това в космоса ли ще отиде? О, да тех беше по леглото. Те какво? Има шум. Добре, дори да бях поставил малко за това, ще да оцеля. Ако беше по леглото, хе, да си. Добре, че казвам в миналата игра. Вече имаме горе-долу някаква шанс за победа. Просто да зелените някой ще пиле в леглото. Сме до тук. Нали би? Tu искам да кажа, че сме от тук, като ще умрем. Протекшън. Протекшън е. Егото с червения. Остров се виждаме шкампи. Уху. Как умря. Добре, червени вече няма. Така. Това е брата. Това е Емералда. Така. Оп. Косана. Скочих без деска. Тъй. Може са да. 6. Добре. 6. Ако някой има това, ще му купим шарпнес на меча. На мечовете ни. Хоп. И пак даже. Утре. Шайца. Добре. Между другото, когато съм се върнал, много страх. Защото... А то ти като хвърляш фаербол в тата коста, вътре гърми ли коста? Трябва да се върна. Добре. Някой се е забравя. Добре, сега как ще разбера? Някой има ли диаманти? За да купим шарпс. Аз ще оставя тук те. Да взел един два голчинката е така, и оставя така, ето номера да ги си, и после златото. Между другото, златото го използвам повече, не знам дали сте забелязали, че златото го използвам повече отколкото емералдите. То даже май повечето неща се купуват с злато.
Чакай, се качвам за такова. Да гледам за диаманти. О, още едно диаманти. Другото беше след 20 секунди. Юр. Добре, този ресен не трябва да ме вижда. Ако този ми види, о, добре. Другия му отвлече вниманието. И сега бързо бегам към вкъщи. Вкъщи има ли някой? Да, има. Селен. Да, хора, време на тая начин. Добре, следващата игра. Следващата игра. Да. Между другото, отдавна не съм снимал на OneBlock поредицата. Напишете ми дали ви е била интересна. И да. И между другото, след последния видеоклип, няколко минути или часове, забравих колко беше, то беше минала седмица вече, направихме цели 10 абоната, а сега сме 19. Дайте да се правя да ги направим 20. Кой ще кажете? 20 абоната. Как ви звучи? Ако успеем да ги направим, пак ще има шорт с тези. С това, нали, пак минахме 20 абоната и ще има видеоклип. Нов. Направим ли ги 20 абоната? Нов видеоклип? Опа, зелените сме. Нищо. Ще има нов, чисто нов видеоклип на следващия ден. Заради това, давайте, абонирайте се. Само един човек не деля от това да има нов видеоклип. И дори няма да е следващия петък, ами ще е веднага след като ги направим. Така че давайте, вие сте. Пашотите. Така, той ме вижда, той не ме вижда. Така не сме зелените. Добре. Те. Тая карта и тук трябва да дойде. Мисля, че тук трябваше да дойде. Така. А, не. Ама да. Добре, нека да чуде. Тук чех. Мислех, че това е някой от другите отбори. Абе, този човек е вече някой от другите отбори. Жал, че мисля, че беше той. Това не смени. Или сме. О, не смени. Добре, как няма го поставя, че мълчи? Как нямаше да го поставя, той мълчи, хора. Знаеш да мълчи. Аз смисъл. Вижте го си. Сега да кажа, че той единственото подига да мълчи, ама и от другата страна е така. Та. Чудеш отбор ли? Не. Няма да ме фаниш, няма да ме фаниш. Добре. По-добре е, хора, винаги вие да... Добре, как ще пада тук? Трябва да пада поне тук. Винаги е по-добре вие сами да говорите, отколкото някой да ви влиза последно. Дали що така мисля, че да допринасяте за кила на някой, който според мен е по-добре вариант.
Защото няма един кил повече и статистиката му се дига, като ви просвете може да умрете. Да? Замисляли ли сте се? Ако не сте се замислете и дайте лайк на това видео, защото видях, че последното има доста лайкове. Даже май има най-много лайкове от всички. Така че, колко виждам, Bedwars до някъде повече ми харесва, отколкото One блока или Дропъра. Това е доколкото аз виждам. Така че вие преценят. Ако ви е харесал клипа, оставяте лайк. Ако не, дизлайк. Толкова е лесно. Вие изберете. Добре, как всички стигат толкова бързо до центъра, че? Аз съм спешил сега да защитя нашето легло. Че ние сме само два в отбора. И аз се забелязах също, че ние сме само два. Дано да не лефти. Защото се е случило някой път, като си играя, някой от моите отборици, като сме двама да лефти и аз стана са. Те другите отбори са с по 3-4, ето както тук. Че не са двама. Тия са 3-4, нали? Ти остават някой, като и то са колев не са, ще ми скочат и тия 4-мата и аз съм чао. Вие не бъдете такива. Така. Така. Между другото, ако се чуете защо купих дърво и ендстон, ето я и причината. Защото когато е само примерно дърво, на другия ще му трябва само брада. А пък когато са и двете, ще му трябва и брадва, и кирка. Да, чай, че малко ще навеше ми трябва кирка, защото можех още да използвам от дървото. Нали, те ще му трябват и двете, за което ще му отнеме повече време, защото трябва да ги смени. Колкото и бързо да ги смениш, винаги ти трябва повече време да ги смениш. Така, така, така. А пък тъй, и трябва между другото да купува. А пък, ако искаш да щупиш леглото на някой, най-оптималният ти вариант е да купиш най-добрата кирка, която иска първоначално. Която сега ще щупиха леглото, защото пак построих до средата ни. Чакай, не сме сиди, тя са на... че е убил синя. Хора. Защо е? Ето, гледайте. Много лесно ще го щупи. Колко бързо ще играт. Много лесно ще го щупи. Как не? То... Държах между другото достатъчно. Да, не обяснявах ви за защото те ги смирате. Първо, начало кирка струва 10 айрон, после струва още 10, после 3 голд и после 6 голд за максната кирка. И забравяте абсолютно същото нещо, за което и за двете неща ще ви трябват 40 айрон и 18 злато. Което изобщо не е една оферта. Много питате мен. Така. Преди явно пак ще защитавам аз леглото. Потом че бяга тук. Сега. И отгоре, в горния слой, слагаме така. Най-в горния слой слагаме вода. Сега, защо вода? Защото
Опа. Не знам защо спаме, хора. Не знам защо спаме, ама го убих. Тъй, добре. Туз даже мога да наредя това дъжд, което често казано не го очаква. Така. Хоп, хоп. Така, тъй. Още едно ще трябва. Добре. Така, сега. Ю. О, чакайте ми се щупили, ние сме пак сам. Какво? Ние сме шути пак сме двама? Моля? 12 значи купуваме и купуваме стабилно. Това ще се възстанови. 4 тука, 4 тука, така да било. Даже чакайте, цялото ще го обредя в такова, защото само на самото човек да не лефти, моля се на такова и лев. Тъй, така, ето така. Леко да видим. Добре, добре. Сега. Така и най-горе на слой е вода. Ако си не трябва, ако някой не дойде да нараша още от сега. Опа. Че не мога преценя, Сонтоника ли беше, не беше ли той? Добре. Какво? Слушай? Как така? Още трябва да взема тогава. Така, така. Като се там. Те. Хоп, хоп. Гледам колко материала. И къде остана? После ако да кажеш нещо в коментарите. Ще го запълня така и дали в най-горен слой. Ето че се качва хора много нависоко, защото добре, добре, ти беше цялата идея, нали? То сега как ще излезе? Ето ще излезе, ще прочка два вали. Ако успя да го оцеля, без са глупави, сцет. Еми, даже доста хора лесно от играта. И да, това е моята стратегия за такова не, не му отне много време. Той аз си го бях направил много добре по корите, но да. Дали повече време от него, отколкото да служите една вода и такова. Да, хора, мисля това да е за този клип. И пак да повтарям, направим на 20 абоната, на следващия ден веднага ще има нов клип качен. Така че всичко зависи от вас. 20 абоната, нов клип.
вие преценете. Аз вече някой да кажа, освен да се абонирате, ако не сте, да оставите един лайк, ако не сте, и да напишете коментар, ако не сте написали. Така че, това е от мен. Друго какво да ви кажа? За сега е това. И можете да ме последвате в Twitch. Сам съм долу в описанието. Ще оставя линк за канал в Twitch. Уха. Е такъв дух, а? Ехехе. Е такъв дух. Ще дойде пред вас. Ако не се абонирате. Да ви стресте през неща. Така че, това е от мен. И следващия път ще снимаме на Egwars. Egwars Teams. И да ви покажа, че че наистина няма никой. Ето само 2 от 12. Това е доста малко. 2 от 12. И ще падат поне няколко часа и дът. Ами може и никой да не влезе, просто да седят там един час астрономически, да седят там и накрая никой да не влезе. Те. И аз да се записвам, да се такова. Да. Но ви обещавам, че следващия път ще има Egwars. Така че, колко по-бързо се абонирате, толкова по-бързо ще дойде и Egwars и всички други епизоди на другите поредици. Мерси, че гледахте и bye bye.